Здравейте на всички, аз съм Никола Попа и в това видео ще ви покажа топ 15 най-смъртоносни лидери в историята. Номер 15. Иди Амин. Иди Амин е роден през 1925 година и е починал 16 август 2003 година. Бил е висок 1,93 и е бивш президент на Уганда. И той е убил 500 000 човека. Номер 14. Садам Хюсейн. Той е иракски политик. Роден е 28 април 1937 година и е починал на 30 декември 2006 година. Той е убил 630 000 човека. Номер 13. Джордж Йокър Буш. Той е бивш президент на Съединените американски щати. Той е 1,82 и е бил президент от 2001 година до 2009 година. Той сега е на 77 години. И е убил 1 милион човека. Номер 12. Пол Пот. Пол Пот е бивш министър-председател на Камбоджа. Той е роден 19 май 1925 година и е умрял на 15 април 1998 година. Той е убил 2 милиона човека. Номер 11. Уинстън Чърчил. Той е роден на 30 ноември 1874 година и е починал на 24 януари 1965 година. Той е бил министър-председател на Великобритания и е спечелил Втората световна война и е убил 3 милиона човека. Номер 10. Владимир Ленин. Висш председател на Съвета на народните комисии на СССР. Той е роден на 22 април 1870 година, починал на 21 януари 1924 година. Той е бил висок 1,67. Той е бил 3 милиона и 500 хиляди човека. Номер 9. Наполеон Бонапарт. Той е бивш император на французите, роден е на 15 август 1769 година и е починал на 5 май 1821 година. Той е бил висок 1,68 и е убил 4 милиона човека. Номер 8. Хидеки Тоджо. Той е японски политик и генерал, роден е на 30 декември 1884 година и е починал на 23 декември 1948 година. Той е убил 5 милиона човека. Преди да продължа с номер 7, искам да ви помоля да се абонирате и да харесате това видео, за да ме мотивирате да качвам още. Следващите, които ще ви покажа, са убили много хора. И нека продължаваме. Номер 7. Леопорд II. Бивш крал на белгийците. Той е роден на 9 април 1835 година и е починал на 17 декември 1909 година. Той е убил 9 милиона човека.
Номер 6. Хирохито. Той е император на Япония. Той е висок 1,65, роден е на 29 април 1901 година и е починал на 7 януари 1989 година. Той е убил 14 милиона човека. Тимур. Той е бил бивш емир на Тимуридската империя и е роден на 9 април 1336 година и е починал на февруари 1405 година. Той е убил 17 милиона човека. Номер 4. Адолф Хитлер. За него според мен всички знаем от историята, че е убил много хора. Той е роден на 20 април 1889 година и е починал на 30 април 1945 година. Той е убил 18 милиона човека. Номер 3. Джозеф Сталин. Той е бивш председател на съвета на министрите на СССР. Той е роден на 9 декември 1879 година и е починал на 5 март 1953 година. Той е убил 23 милиона човека. Номер 2. Чингис Хан. Бивш каган на Монголската империя. Той е роден 1162 година и е умрял 1227 година. Той е убил 40 милиона човека. И номер 1. Мао Цзедун. Той е роден на 26 декември 1893 година и е починал на 9 септември 1976 година. Той е убил 78 милиона човека. И това е края на това видео. Благодаря ви, че гледахте. Лайкнете видеото, ако ви е харесало, и ако искате още такива видеа, се абонирайте, защото ще направя. Също вижте предните ми видеа, също съм сигурен, че ще ви харесат. И ще се видим следващия път. Чао!